Здравейте, прекрасни хора! Вие сте отново с мен Албена и с мен Живко. С подкастът Слънце за сърцето. Както в предното епизод, че ви обещахме, днес ще си говорим за имаме ли цена, каква цена заплащаме, имат ли другите цена и каква цена заплащат и те. Всъщност тази темичка се породи така в хода на разговора. И ние ви обещахме, че ще си поговорим точно за това нещо. Защото мисля, че има много голяма важност в нашия живот. И аз си мисля, че голяма част от вас въобще не се замислят. Много често, когато зададем въпрос на някой, имаш ли цена? Ето, питам те. Имаш ли цена? Обикновено е не. Да, точно така. Много правилно ми отговори. Подложи го на съмнение. Обикновено е не. Но голяма част от хората отговарят не. Аз нямам цена. Не. Аз не се продавам. И всъщност не съм убедена дали това е съвсем така. И защо не съм убедена? Защото не знаете каква оферта ще ви се предложи в живота. Да. И не можем да бъдем толкова категорични. И дали не живееме в този затвор, всъщност бих казал аз, на това аз нямам цена. Понякога още не осъзнаваме какво означава това, защото примера, който ще ви дам, ако примерно нямате в момента средства, вече пореден брой дни вашето семейство е без храна, детето ви е болно и вие просто сте тръгнали без цел и посока или от някъде нещо да намерите, или ако някъде нещо ви се отвори моментно да изработите и ви срещне така случайно някой и ви вижда, че сте отчаян, защото те такива хора са много наблюдателни и ви предложи пари. Те по много лесен начин изкопчват информацията от вас, какъв ви е проблема. Това са просто много добри психолози, бих казала, без дори те самите да го осъзнават. И ви предложи една хубава сума пари. Примерно едни 10 000 лева. И трябва обаче да свършите нещо, което на вас не ви хармонира. Задавали ли сте си въпроса как бихте постъпили в такъв момент? Детето ви е болно, гладно, или пък има някой близък ваш. Какво бихте направили? Да, не ви хармонира да го правите. В такива моменти човек не е готов на всичко, е склонен. Да, точно така. Затова май израза аз нямам цена, не важи. Да. Тук, докато те слушам и навява на смешка така мисълта, защото един човек предлага пари на една дама, за да спи с нея, но тя казва, моля ви се как, аз не съм такава. Обаче като почва да вдига цената, тя почва да се замисля и следващия момент той казва, ние разбрахме каква си, само просто договаряме цената. Точно така. Ние разбрахме каква си договаряме цената. Да. Точно с това започнах. Всъщност, дали ни е предлагана офертата, за която ние сме готови да се съгласим. Дали с така желание, вау, това е, как да кажа, момента на живота ми едва ли не, защото това е нещо, така една голяма тлъста сумичка пари. Разбира се, има хора, които няма да го направят, убедена съм. Така че не казвам, че това важи за всеки. Не случайно примера, който ви дадах, е точно такъв. Защото всъщност в такива моменти човек се предава най-лесно. Това, за което Живко каза, там вече нещата са от малко по-различен ъгъл. Но да, иначе те са също от тези хора, които обикновено и те нямат цена. Всъщност, какви цени заплащаме? Когато ние сме на работа или на работно място, което не ни хармонира.
където се чувстваме потиснати, не можем да разгърнем потенциала. Ето сега тук. Точно това, което Живко спомена за екскурзиите, които той всъщност иска да прави, да привлича клиентите чрез разни различни изненадки, но се слагат някакви граници, защото нали, другите екскурзоводи, хората търсят това и трябва да го налагат и на другите. Всъщност, какво? Коя е цената, която плаща? Как мислиш? Цената... Ти обеща да си помислиш. Да. Аз мислих сериозно за нашите коментари сега, но най-вероятно цената, която плащаме и аз самия, това е една неудовлетвореност, една тъга, нали... Свободата. Липсата на свободата, да. Да, свободата. Ти нямаш свободата да работиш в смисъл така както желаеш. Да. Защото ти си такъв човек. Точно така. Ти обичаш да радваш хора. Точно така. Ето, ти заплащаш точно с това. Липсата на свобода в вземането на решение, в работен план и така нататък. Каква е цената, която плащаме, когато сме до токсичен човек, т.е. партньора в живота ни е просто токсичен? Каква е цената, която заплащаме, когато приятелствата, които имаме, са също токсични и отровни? Каква е цената, за която заплащаме, когато предаваме? Въобще осъзнаваме ли какъв затвор е това нещо за нас, за нашата душа и как всъщност ние държиме? Ето така. И обикновено това, което казваме е, че нямаме цена. Не прекрасни хора, ние имаме цена. Имаме цена и то понякога е жестока, защото когато имаме един партньор токсичен вкъщи, тормоза не е задължителен да бъде физически, той може да бъде на психическо ниво, емоционален. Тогава ние заплащаме със здравето си. Това всъщност е също нещо много страшно. Когато продаваме себе си, отново риск със здравето. Говоря, когато продаваме телата си. Риск първо за здравето. Оттам също нараняване, защото много често това се прави за пари и всъщност не е желано. То се получава точно като един вид изнасилване. Стоим на работните места, където не се чувстваме окей. Това го говорихме и в други теми. Това е пример за много различни теми. Какво ни носи това? Освен липсата на свобода. И ще кажа една думичка, която не искам да употребявам, точно едно затъпяване. Защото стоиш там, не можеш да разгърнеш себе си, нямаш свободата да предложиш някаква иновация, в същото време обаче те ти я искат. И ти там стоиш ограничен, защото си зависим от парите, страха, защото имаш нужда от тия финанси, за да издържаш семейството. Ако напуснеш, идва страха. Ама как ще си изхраня семейството, как ще си платя сметките. Разбирате ли? Това е нещо голямо, прекрасни хора. И тази цена ние плащаме понякога ежедневно дори. И въобще не сядаме и не се замисляме. Всъщност заслужаваме се всичко това. Доста често не се замисляме наистина. Да. Просто се носим по течението. Да. И така, задайте си въпроса. Каква е вашата цена? Каква цена бихте платили? За какво бихте я платили? От какво бихте се лишили? Но въпросът ми ще бъде зададен по друг начин. От здравето си, от любовта си, от грижата за вас, защото това са все цени, които ние плащаме. От парите, които всъщност са само една енергия и нищо повече. Те нямат никаква стойност. Всичко това нещо важи и за отсрещната страна. Замислили ли сте се каква цена заплаща вашата съпруга, бягайки, тичайки да пазари, да се прибере вкъщи, да сготви, да сложи масата и всичко да бъде в точното време, в точния час подредено. Тя и работи, има грижа за деца, защото има такива педантични мъже, които,
тук време е за вечеря, трябва ми ракийката, трябва ми салатката. Каква е цената всъщност? После вие искате тази ваша жена да грее, да сияе, да е красива. Как да стане? Така. Точно така. Същото важи и за обратно за жени, които изискат от мъжете си те да са перфектни, те да са съвършени, нали? Пак отиваме до това сравнение. Няма как да не намесим мнението на хората, защото еди кой си е такъв. Хора, какви неща всъщност ние си причиняваме сами? И то на себе си. Но от друга страна, ние хората като цяло имаме склонността да омаловажаваме, да принизяваме, нали, другите хора, да обезценяваме още повече. Нали. Да, точно. Просто, нали, ние се, нали, махния, тя е там метачка, примерно, или нещо друго, но ние не знаем всъщност как се е стекал живота, какво прави, защо го прави и не сме, както се казва в нейните обувки, не сме минали по нейния път. Но много лесно, нали? Тя е така, тя онака и всъщност... Точно за това и втората част от темата... Този човек може да е много по-стойностен, много по-интелектуален и много въобще, първо, професията не е гаранция за абсолютно нищо. Абсолютно, да. Защото, нали, има хора с по-висше образование и не работят по нито едното. Работят нещо, което още им харесва и ги удовлетворява и в това число може да са и примерно едни хигиенисти. За да стигне до там, този човек си е направил сметката. Той е платил някаква цена, разбирате ли? Това е като един закон в Вселената. Нали? Даваш, получаваш. Точно така. Той може да е платил със здравето си. Изучил 3 образования, учил се над книгите, проблем с зрението, проблем с здравето, високо кръвно в един момент. На него му трябва нещо, което да е примерно навънка повече време, да е в движение. Тоест, той полага грижа за себе си и за здравето си точно чрез професията хигиенист, например. Но ние хората не се замисляме, че този човек е платил цена, за да е тук и сега. И че той също си има цена. И в случай, ако това е примера, за който, нали, ви дадах, да кажем, ако това е точният случай, цената, която е платил този човек е неговото здраве. Да. Защото много често това пък е вързано с предната тема. Мнението на хората, ние завършваме 3-4 висши образования или което се зададе и го грабваме, има то курсове, има то всичко по пътя ни. Просто искаме да грабим с пълни шепи. Хора, може ли обаче този мозък да поеме всичко? Може ли това тяло да бъде адекватно на целия този ритъм и на цялата тая динамика? Когато си млад, това не се усеща. Но когато годинките така започнат, пък вече виждаме младите си така, то тялото ти казва, то те спира. Не е възможно. Или го правим само защото, примерно, съседа има 2 висши. Не може така, аз трябва да имам 3. Разбирате ли? Ето, пак сравнението, зависимостта от мнението на хората, ако щете завист, злоба. Защото виждате ли колко теми, всъщност, които ги минахме, да, те се не въртат. Да, абсолютно. Всъщност. И за това ние въобще не мислим. Повярвайте ми, този затвор и това нещо е нещо страшно. Не случайно, не знам кой беше казал, че всъщност ние първите години работим за пари и после ги даваме за лекарство. Точно така се получава с ето това тичане, припускане, без да има грижа за себе си. Това, което аз в моите клипчета се опитвам да ви напомня, да си дадете време, 1 час, 5 минути, 1 кафе, но да седнете да го изпиете на спокойствие, в мисли хубави, в мечти или в една хубава прочетена книга. Аз самата бях такъв човек. Не прави си кафето и кафето мога да го пия, когато, разбира се, съм вкъщи. Цял ден, дори на работното си място. Знаете ли защо? Защото аз взимам чашата и по пътя си, примерно, ще пусна пералната. Това ще свърша, това ще... Разбирате ли? Аз свършвам 101 неща, кафето ми е стинало и съм заморена, сядам. Аз не съм се насладила на този целият процес, да седна глътка по глътка, да усетя вкуса на кафето, да гледам слънцето или дъжда, или снега, или просто е така да си пусна нещо за душичката, музика, да си отпусна. Това може да ми отнеме само 20 минути, не повече, или ни 5 минути. Разбирате ли? Просто въобще не се замисляме какво правим с нашите тела,
с нашия живот, с нашето здраве. И всъщност много често цената, която плащаме точно Здравето най-вече, да. И така, зависимо. Как да държим нашата стойност нали, на ниво и да ни я продаваме лесно. Не буквално продаваме, но с грижа. Как да се грижим за нашата стойност? Да ценим стойността си. Според мен, когато човек седни и си направи приоритетите в живота, първо ще започнем от личното здраве. Тоест, къде съм аз, как се чувствам в момента и какво мога да направя като грижа за здравето си. И да си кажа, не, няма да плащам, извинявайте, тази цена. Както ви дадах пример, спрях, нали, да гледам клиповете в TikTok, защото това усещам, че на мен ми пречи. Все по-често и по-често аз намирам време за разходка, за гимнастика, за йога практика. Гимнастика няма значение, ако не си направя йога практиката. Съответно, аз гледам да вървя в повече. Или да направя някакви други движения, които мога да ги направя в кабинета в почивката си. Едно разтягане, едно раздвижване. Нали, мърдане с краката. Това са неща, които могат да се направят. Извинявайте, ама да ни каже в туалетната за 5 минути се затворите. Нали? В смисъл, човек иска ли? Ето ви, ще развъртиме китките. Ето ви едно упражнение. И веднага тръгва лимфа, всичко, абсолютно. Знаете, тия почуквания по тялото, там, толкова много варианти има. Искаме ли? Можем. Има време за всичко, хора. Така, когато подредиме това вече със здравето, тогава отиваме в семейството. Как се чувствам в собствения си дом? Каква е цената, която плащам да съм тук? Защото може този дом да е отровен за мен. Как е отровен? Ако в този дом има скандали, има непоносимост. Не задължително да е партньора ви, може да е с съседи, може да е с ваши родители, деца. Знаете, че в живота има всичко. И тази отрова, която се излива, понякога прекрасни хора, не от омраза, тя е от прекалената загриженост за останалите хора. Само, че тези хора, те са зрели, те могат да носят своята отговорност и ние трябва да им дадем тази свобода. Разбирате ли? Да се замислим, че те плащат някаква цена за това, че ние ги критикуваме, че ние ги задължаваме, че ние изискваме от тях. Те плащат цената, ние също плащаме цена. Защото това напрежение, което остава в нас, като неудовлетворени от хората, от срещната страна, с които живеем, дали ще е внучка, дали ще е дъщеря, дали ще е син, дали ще е майка, баща, свекър, свекърва, без значение, може и просто някакъв съквартиран да е. Ами тялото ни е в напрежение. Ето ви. Оттам нататък ние трябва да вземем решение. И знаете ли, ще дам един такъв пример. Лично аз го направих в живота си. Както знаете, променила съм местоживеенето си, въобще като град, като жилище и така нататък. И съм тръгнала точно от едно малко жилище. И понеже с нощи бяхме на един семинар, не с нощи, в сряда вечерта, на който стана въпрос точно за един такъв казус. И нашата учителка каза точно това. Ако съм аз, бих започнала от начало. Не бих допуснала тая помия, нали, тя не казва, казвам, и тая отрова в това жилище да е непрекъсната. Тоест, аз бих си намерила едно малко жилище, може да е една стая, може да съм под наем. Бих започнала от начало. Защото цената, която плащам в това жилище, където има скандали, където има неприязън, където няма вече любов, защото може и да е партньора ви или партньорката ви. Какво се случва? Ами вие се поболявате. Пак казвам, цената е вашето здраве, стрес, кръвно ли, каквото и да е, няма значение. Напрежението, което преминавате. И тя каза така, аз бих започнала от начало дори да живея в една малка стая. И стъпчица по стъпчица бих се изправила на крака. Дори това да е жилище, което аз трябва да отстъпя. Може да е мое. И просто да го оставя на някой, който да прави с него каквото иска. И аз съм направила такава крачка в живота си.
Така че, ето, всичко това е грижа, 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 грижа. Но разбира се, да си стъпиш на краката, да седнеш, да помислиш, да изговориш със себе си нещата. Разбира се, и с човека до теб, защото, нали, в нашия случай въобще не се касае за такъв пример. При нас има обичи и така нататък, при нас съвсем на друга основа беше. Да се стигне до нещо, което ви хармонира. Може дори да искате да дадете някакъв рестарт на живота си. Няма значение. Почнете от някъде прекрасни хора. След това, работното място. Как се чувствате там? Стяга ли ви тук на кушката? Знаете ли, моят съпруг имаше един период от време, в който сутрин, като станеш на работа и казваш: ох, тръгвам, обаче и тук ме е стиснато. Тук ме е стиснато. И когато аз го усещах, но аз съм човек, който няма да наложи собственото си мнение, опитвала съм се да си поговоря с него и когато усетих, че той не се чувства окей, и му зададох въпроса: как мислиш това, че се отразява на теб? И той ми каза: здравословно. Ето, той плаща цена отново със здравето си, защото това нещо всеки ден, дни, месеци, години, точно ще избия в нещо, а на мен той ми е важен, защото аз го обожавам и той ме обожава и аз искам да живеем дълги години заедно в здраве и в любов. Тогава седнахме, изговорихме нещата, предприе крачка, напусна. В момента трябва да ви кажа, че заплатата му е много по-ниска, но той се прибира сравнително спокоен, много по-добре и сам каза, че всъщност какво са парите или цената, която аз платих, бяха тая горница от сумата, която той взимаше на другото работно място. Но сега каза, тези пари, които им платих цената, аз имам спокойствието, имам хармонията в дома си, имам любовта си. Огледайте се за приятелите около вас. Какво ви носят тези хора? Каква цена плащате вие, за да бъдете с тях? Тук отново влиза и мнението им. Колко е ценно, колко е скъпоценно. Може би ще познаете истинския си приятел по това. Ако се замислите, бих ли могъл да му кажа нещо директно в очите? Нещо, което то си ви чувърка. Истинският приятел ще ви слуша и ще ви каже мнението си. То може да касае него и да не е приятно за него, но той ще ви каже неговата гледна точка, ще си стиснете ръцете, той ще ви благодари, ще ви каже: все пак аз ще помисля върху това, което ти ми каза. Ето, защото истинските приятели забиват нож отпред, не отзад зад гърба. Помислете си. И всичко това, стъпчица по стъпчица, ако седните, ето аз ви дадах пример със себе си, не искам да говоря за хората. Живко ви сподели как се е почувствал, когато на него буквално са му окастрили крилата, защото как така той там ще прави някакви изненади, ще радва хората, а пък другите, то малко се получава като завист, злобичка. То, пак казвам, много теми могат да се включат тук. Но не се плашете, хора. Седнете и помислете. В какъв затвор живеете? Каква цена плащате вие? Колко струвате ви? Каква цена плащат другите? Защото е много лесно да раняваме. Много лесно е да искаме. Да стресираме. И така, и всъщност тези хора, за да са там, те също са платили своята цена. И също имат своята цена. Затова във всички епизоди няма да спра да ви го повтарям. Научете се да си отделяте време за вас. 2 минутки, 3 минутки, 5 минутки. Опитайте. Нашата учителка казва: не ми вярвайте. Опитайте. Тук ще ви кажа, че когато съм опитвала в началото, не ми се е получава. Но е нужно постоянство. Без постоянство в живота нищо не се постига. Както и тя на нас ни казва така. Много книги, много информация залива от всякъде в момента. Много коучове, не знам дали казвам правилно тази дума,
много ментори, много нещо има в публичното пространство. И сега, когато вие сте изгледали всичко това, отсяли ли сте кое не е правилното за вас? Кое не е токсично? Кое е истинското? Кое ви накарва душичка да трепне? Кое е вашето? И какво действие обаче сте предприели? Защото знание много няма действие. Какво се случва? Ако ние с Живко не седнахме да направим този подкаст, някъде там нашето желание и мечта ще се зарее в пространството. И да, ние нямаме 20 000 последователи и лайка. За сега. Да, за сега, точно така. Обаче, ето ние продължаваме напред и това нас не ни интересува. Не, че няма да се зарадваме, ако имаме още последователи и лайкове и каквото щете. Но всъщност ние го правиме с удоволствие, защото знаете ли защо? Ние си имахме практика, си пием кафенцето на едно вълшебно местенце. И всъщност така в момента с този подкаст, като си пием кафенцето, ние си изговаряме темите, тогава по същия начин сме си ги говорили между нас. Просто никой не ни е чувал. Сега обаче ние правим нещо полезно. Пием си кафенцето, говорим си двамата, разсъждаваме и ви даваме и на вас материал да помислите, точно така, да седнете да помислите и да останете със себе си, да си отделите това време, да бъдете постоянни, да има действие и това действие то не е да бягате и да тичате срещу вятъра. Не е най-простото. Банална съм, знам. Сядате и просто оставате в тишина. Знам, че съм банална, но много трудно го осъзнах и аз. Как така ще седна в тишината и какво да си говоря със себе си? Разбирате ли, много е смешно, нали? Но случват се нещата, хора. И тогава ще видите, че живота е във вашите ръце, отговорността за вашия живот е във вашите ръце. Всичко започва от вас. Решенията са единствено и само ваши. Всичко зависи от вас, не от съпруга ви, не от детето ви, не от майка ви, не от баща ви. От никого не зависите. Ще усетите тази свобода. Живота ви коренно ще се промени. И няма да имате търпение да оставате насаме и да предприемате следващата стъпка и следващата стъпка и следващата стъпка, защото то, когато става хубаво, ами кой бяга от него? Да. Нали? То просто е все по-хубаво. Светлината влиза Точно така. от всички краища. Няма бягане, хора. Ами искаме и още, и още, и още. И така. Прекрасно е да знаете. Научете се да го правите и ще излезете от този затвор. Ами да, наистина така е. Благодарим ви, че бяхте с нас и този път. Последвайте ни, ако не сте го направили. Споделяйте. Нека видеята да достигнат до повече хора. Не заради друго, а защото ако на вас това не ви хармонира, споделяйки го, може да докосне някой друг и той да направи своята промяна в живота си. Може да има точно в този момент. Точно сега нуждата да чуе точно това и да пусне работното си място. Да предприеме крачка към мечтаната работа. Разбирате ли, хора? Защото вече съм се убедила, че някои неща идват при нас в точния момент. Точно когато са ни нужни. Така че това е нашата идея. Ето за това споделяйте, а не заради лайковете. Абсолютно да. И бяхме ви обещали, че ще направим един епизод с отговори на вашите въпроси, така че очаквайте скоро и това. Да. Ще направим дискусията. Между другото, аз прекъсвам те, извинявам се, но забравих, исках още в предния епизод и когато тръгне разговора се увличам. По повод едно от видеята, където ставаше въпрос, примера, който дадах за инвитрото. Едно от момичетата ми писа, че в момента с нейното момче се опитват да имат детенце и понеже по никакъв начин не са се случили нещата, т.е. пътя е един инвитро. И момичето ми писа какво мисля, нали, защото това, което съм... за инвитрото, което говорим, беше за една жена, която няма съпруг и просто искаше да има деца, но да няма мъж до себе си въобще.
Защото баща не е само да създадеш децата, нали? Това е нещо много различно. Така че момичето не ме е разбрало грешно, момичето ме е разбрало правилно, просто искаше да чуе едно мнение. Но аз си казах, че тя трябва да чуе сърцето си. Това е моят отговор. Искам да ти кажа, че те обичам, прекрасно момиче. Няма да споменаваме имена. Мисля, че сърцето ти знае какво иска и че нещата ще се получат в точния момент за вас. Но усетих се, че може някой пък да го е разбрал грешно и исках да го уточня. И както Живко ви каза, ще има още въпроси. Ще направя един такъв епизод. Ако още нещо ви вълнува, имейлът е Слънце за сърцето. Пишете ни. gmail.com. Да, пишете ни. Очакваме въпросите ви, предложения за теми и продължаваме напред. И очаквайте, защото най-доброто тепърва предстои. Имаме още много теми, които сме ви подготвили, така че ще става все по-интересно. Ние задобряваме и ставаме все по-в вихара си. Виждате, че вече видеята ни стават все по-големи като обем. Надявам се да са ви интересни, да ги гледате до край. Но ако не, пак е добре каквото е такова. Разбира се, искам да ви кажа, че понякога е възможно мен ми се случи да пусна един подкаст и да чуя един кратък, така самото начало на подкаста, но това пък ми помогна много, просто с течение на обстоятелствата бях ангажирана нещо и така. Така че понякога и част да чуете от подкаста, не се знае дали няма да е точно вашата частица, която ви е нужна. Така че вземете си я, няма нищо лошо в това. До нови срещи. До нови срещи, обич от нас. Обичам.